Това шокиращо видео показва какво ще се случи, ако всички мъже умрат. Майко мила, ще останат само жени. Леле, представяте ли си? Милиарди хора ще умрат и ще трябва да се разлагат, че се издриват аеците, няма да има храна. Ей, това е мъжки свят, това е положението. Между другото, публиката ни в TikTok е 80% мъжка, мисля, че след това видео ще бъде 85%. Да, няма как. Естествено, като има жени, няма да има икономика. И ще се опита да някакви сперматозоиди да спасат, ама въпросът ще моли да раждат нови мъже да спасат света. Ще се измести културата, няма да има никакъв технологически напредък. Ще се оправи планетата. И всички жени ще станат лесбийки, естествено. Това може би няма да е чак толкова лош свят. Да, технологията ще се върне 100 години назад, и като няма мъже да правят бате богатите, това е положението. И естествено малко по малко хората ще започнат да умират, явно няма да се раждат нови мъже. Ще има само още едно поколение.